От какво да ни пука? От кого да ни пука? Мамка му, аз имах тези до преди 10 години. Сета. От никой не ни пука и не ме интересува. Чуждото мнение е точно такова. Чуждо. От родителите си правила по отношение на здравето, спазваш. Има ли такива? Можеш да просто кажеш няма. Ами, аз винаги съм бил... Единица ще получи за тази работа. Нищо, вижда. Аз винаги съм бил такава вироглаво дете със собствено мнение за всичко. Нали, пък със сметка на това съм роден семейство, което е изключително така харесвам и добри хора. И те, нали, като виждаха, че няма да изгледат на глава с мене, му оставаха, си правя каквото си искам. Това е резултата за целия ми живот, най-вероятно, нали? Ама човек, ако не си чупи главата 5 пъти сам, няма да разбере, че не трябва да си я чупи. Та, да ти кажа честно, аз, примерно, никога не съм ял месо. При целия си живот, това беше огромна война, нали? Не толкова вкъщи, колкото детската градина, комунистическата детска градина, която една лелка с един джепак те бие по главата, да дадеш някакво месо. Ти стоиш на масата, нали? Мързеливата маса. В джобовете на мантата и... Или да хвърляш под масата и като мен. И си ужас, направи, не ставаш от тази маса, като не всички деца отидат да си играят, ти си лиш на тази маса с една купа месо. А то вече месо. Е втасало тук и не знае, няма сила, която да те накара да глутнеш. Не, не, отвратителни неща, някакво такова насилие, това е насилие, абсолютно откровено насилие върху децата. И това се проявяваше това насилие с една единствена цел, нали, всички да излязат като покълъп от там. От детската градина в училище и така нататък. Така трябва. Така трябва, разбира се, никой не оспорва това. Строя е такъв. Така трябва. Както и да е. Не знам, нямам такива детски наследени. Наследени правила. Аз обичам да експериментирам. На здравето. Слава Богу, съм здрав. От всичките експерименти, които съм направил. Да, за това питам. Как опазваш здравето си в наши дни, при положение, че вече сигурно знаеш, че това е голямата ни ценност? Спиш, пиеш вода, храниш се добре, пиеш хранителни добавки. Да, не знам, много относително е това. За едни, всеки един човек има индивидуална, да кажем, здравна пътечка. Лична. Ти си моят герой днес. Могат да се случат... Ти си моят герой днес. Мен ме интересува само твоя начин. Добре, моят начин в момента за този ден, към ден днешен, да. Е тренировки, рехабилитивен режим, спане и тецол. И някакви добавки, разбира се, които са задължителни след една определена възраст. Така, това е нищо, кой знае какво. Но ми дава това. За да се чувстваш здрав, ти трябва да се чувстваш здрав психически. А това, което правя в момента, ме радва, давам ми настроение, давам ми позитивизъм, давам ми енергия, което значи ме прави здрав. Абсолютно. И всички тренировки, те по принцип освобождават напрежението, правят менталното ни здраве по-високо, така, с по-висока така, степен. Така, имунната система по време на тренировка има, нали, минус и един минус. Има един прозорец такъв на имунна бариера, който е паднал, да. Но зависи от тренировката. Е, аз не съм от тези, дето ходят на спининг, нали, очевидно. Тоест, изразходвам... Не младиш денонощно? Да, по-скоро младя денонощно. Не съм от тези хелти и трениращите, по-скоро търсят върне. Аха, ти си крайно. Да. Краен ли си? Да. Сериозно? Аз за всичко съм краен. Ужас. Нима не ме познаваш. Ужас. Що ужас? Лекарите, на които си благодарен? На първо място ще кажа така. Аз съм от Кюстендил и там имах късмета да имам близък човек, който работеше в бърза помощ. Това е една моя много голяма приятелка, за огромно мое съжаление. Тя почина миналата година и много ми липсва. Но тя... Аз интересувам от медицина, от дете. Даже едната ми мечта беше да стана хирург. Уби, всичко друго станах, но не е хирург. Но така, че се интересувам от много малък, от всякакви неща. Много са ми интересни въобще темата медицина. Ами тя се казваше Емилия Петрова и беше фелдшер в бърза помощ. Аз не говоря за приятелите на моите приятели в минало време никога. Да, така е, защото тя остава винаги... Да, да. Но тя ти е жива в сърцето. Аз постоянно разпитвах всякакви неща. Искам ти кажа, че това ми е било супер интересно. И да се събираме вечер да си говорим някакви неща и да се видим и да ходим на вечера и така нататък. И аз цяла вечер занимавам с това да ми разказва как се прави интубация, това, кое какво значи, какво се прави. И това е години наред, разбираш ли? Аз съм перфектен в момента, мога да бъда чудесен фелшер. Мога да работя бърза помощ на секундата. Познавам цялата материя и то много сериозно, защото ме интересува. Да. Те ще и вземат. Да. При тази липса на кадри в наши дни. Некво парамедик, даже исках по време да уча. Извинявам, съм припаднал аз, идвам на себе си. Ще спаса. А, Боби. Да.
Той вече ме е спасил. Така че това е един... На нея си тя не е лекар. Лекар в смисъл на думата, такава, нали, доктор еди кой си, но тя за мен е била, нали, един човек, който... Други хора, които... лекари, които... Един професор имам, който много обичам, това е доктор Стефанов, който е съдов хирург, който ми помогна много в един мой проблем, сериозен. Отървам от едни мъки, свързани с моята работа. Нали, предвид, че съм фризьор и спя по цял ден прав, нали, вените са нещо, което... Страда. Много. И той всъщност ми направи операция на вените и аз съм много щастлив, защото ми реши проблема, който имах много години. Доктор Стефанов. Да. И ние сме му благодарни за това. И последния, така, всъщност аз познавам много хора. Не знам дали това и психолог може да бъде. Мисъл, той пак е лекар. Естествено. Та тема е безумно дълга. Психосоматиките ги знаеш как лошо влияят. Имам много близки приятели и психолози, които пак мога да кажа, че са се погрижили за мен така много откровенно. Последният лекар, смисъл на думата лекар, е доктор Георгиев, пластичен хирург, който така пак ми реши един проблем и това е, той е страхотен човек. Просто... След това всички се напрягат и се чудят какво е решил. Махна ми циците. Той е страхотен. Махна ми ушите. Не, той е страхотен човек. Аз пак нямаше да се хвана. Да бъдеш доктор, трябва да бъдеш страхотен човек, за да можеш да бъдеш към другите. Доктор, трябва да... лекар трябва да се родиш. Да, да, това е призвание. Също така. Както учител и актьор. Да. На другото можеш да се научиш. Да. Ники Георгиев, един голям човек. Много го харесвам, много го обичам. Това, което направи той за мен, беше много малко, не е някаква сериозна интервенция, нали, така нататък, но въпросът е, че човека Николай Георгиев много ми хареса. И смятам, че е много ценен човек. Дай Боже, повече такива лекари. Ми да, за съжаление, с оглед на медицинската система в България, тези лекари не са тук и няма да останат. И дори на моите клиенти, имам клиенти, които децата им учат в Германия медицина на немски. И те не са малко в интересна истината. Как няма се върнат тези деца тук? Защото условията не са условия. Освен това, дори условията да са условия и да получават 1000 лева, които ще им даде той или оня, уважението към професията липсва. Затова след 20 години няма кой да ни лекува със сигурност. Така си мисля аз. Да. Точно така казваш един мой много близък приятел, лекар, който казваше, виж сега, докато ние с тебе се пенсионираме, все ще има на кого да се обадим. Но след нас, какво, на кого ще се обадят нашите деца? Да, много това страшно. Вече не се знае. Много страшно. И то това е, защото няма уважение към професията. Алан Начев, доктор Алан Начев. Как Борислав се превръща в Урсула и как Урсула се превръща в Борислав? Какво е да си успешен кофьор в България, как се отстоява различно мнение, ще научите от Борислав Сапунджиев. Тази неделя, в Искрено и лично, в ефира на единствената здравна телевизия у нас, Кот Хелт ТВ, точно в 18:00.